Сега, слушай внимателно. Програмката UltraISO си инсталираш на твоя компютър. Windows на твоя компютър. Флашката я вкарваш на твоя компютър, откъдето работи. И какво правиш? Тук ще иска регистриране само 29 такова, няма. Натискаш това тук долу. След което ще отвори това. Отиваш или си избираш файла отваряне, или просто е тук. И сега какво правиш? Да кажем ти си я записал в D или C. Отиваш и намираш я. Windows. След което натискаш отвори. Ще излезнат тия работи. След като ти излезнат тия работи, отиваш на стартиращи запис на дисково изображение. Натискаш да. Сега, тук трябва да внимаваш. Какво трябва да направиш? След като имаш флашка вкарана, метод на запис трябва да си го оставиш това. USB HDD плюс минус. Това си го оставяш. Това си го оставяш на никое, тук не натискаш. Единственото, което натискаш след като си вкарал флашката вече, защото аз нямам в момента вкарана флашка и няма как да ми изпиша тук тия работи, натискаш запис. На 7 гигабайта в Windows ми оставаха 15 минути. Това тук се ти колко процента ти е записано, изминало време откакто почнал е записа и остават още колко минути. На мен ми искаше 5 минути. Ама тъй като това Windows е 3 минути, мисля, че ще иска около 5 минути форматиран. Вече код да правите след това. Там ще излезне, че това е готово и натискаш X. Вече има Windows с бутваща флашка на Windows. След това отивате, вадиш флашката от твоя и я вкарваш на светлия компютър. И спускате там. Ако случайно не се отвори инсталацията на флашката на неговия компютър, трябва да рестартирате компютъра или да го изключите. По-добре го изключете. Аз на светло ми казвам. Веднага след натискането на копчето за старта почвате да спамите или F2, F12 или Delete, за да ви отвори едно нещо BIOS, на него пише BIOS. След като идите на то BIOS, правите първо, отивате там с страничните стрелки, отивате на BOOT, то отгоре пише там менюто. Като отидете на BOOT, трябва да направите първо бутващо устройство флашката. И като натиснете F10 и OK, или там Yes беше, ви излизаше рестартирай да запамети промените. Като запамети тези промени и след рестарта на лаптопа, той автоматично се рестартира, ще ви отвори инсталацията. И после там вие си знаете. Има едно друго нещо при инсталацията, при ключа, къде трябва да въведете един ключ. За да го въведете този ключ, не трябва да го въведете, просто ми се обадете на мене, ще ви кажа какво да правите, или ако не тръгне самата инсталация, пак звънне. Благодаря. А за тя програмки UltraISO, която е тук, натискаш изтегляне и като ти това, още един път изтегляне и тук отдолу трябва да се появи. Ще има линк в описанието на клипа долу в YouTube и на Windows. Изправил съм ви българска версия. Това, ако искате си избирайте някакъв друг, то по принцип с всички става. Ама задължително програмата да е UltraISO, защото тя форматира самата флашка и я прави да има булткащо устройство, което да тръгне инсталацията на вашия компютър. И колко думи казах да...